утро, приятели. Часа е 12. Аз тъкмо се събуждам и трябва да ставам да оправям багаж, понеже до вечера летим за Унгария. И нямам абсолютно никакъв събран багаж, нищо нямам оправено и тепърва сега ще оправям всичко. Хубавото е, че полета ни е чак вечерта и че имам достатъчно време да си събера багажа. И така. Да ви покажа какво си взех най-накрая от Jumbo. Ей такова нещо за парфюм, понеже ми е писано абсолютно всеки път да пътувам без парфюм. Другото, което си взех е тия шишенца, понеже моите съм си ги забравила в Добрич. Отвратително грозни са, ама няма как, те бяха единствените в Jumbo. Така, сложили сме душ гел, шампуан, измивен гел за лице и балсам за косата, евентуално ако се наложи да си изкъпя косата. Там, макар че аз много мразя да си я къпя някъде като пътувам, защото трябва да мъкне и сешуари, а нямам място в багажа, ама за всеки случай си взех, да. Можеш ли стикер на пушва? Не. Като цяло, мога само да ви кажа, че за пореден път надвишавам с 20-30 см размера, който е допустим, ама като цяло не ми пука изобщо. Ние потегляме и като едни истински граждани на град София ще ходим до летището с метро, естествено. Вратите се затварят. Захождаме вече към самолета. Те се разбират да ходим на дискотека. Цяло, както си знаех, аз заради това не исках да пътувам с Ryanair. Пак има закъсняване на полета, пак ще чакаме като глупаци. И че сме минали, чакаме Моника. Махни са бе, Моника е там да мине. И седим и чакаме. Така, приятели, вече се качваме към самолета. И силно се надявам да не чакаме още много, защото искаме вече да стигнем. Не искам да чакаме 1000 часа тук закъснения. И така. Някой остане. Така, приятели, ние кацнахме и сега най-важният въпрос е как трябва да стигнем до Airbnb-то. Но това ще се види след малко. И също така какво ще правим, ще ядем ли, къде ще ядем, къде ще ходим. Защото часа е 11. Така. Центъра е на 20 км и си взехме такива билети за бусче 100 е. Да. И чакаме сега да тръгне, после трябва да се прикачваме на някакво метро, за да стигнем до Airbnb-то. Така, приятели, слезахме ни от този автобус 100 е и сега чакаме някакъв друг автобус, който да ни закара до Airbnb-то. Тук живота е да... Не знам как да ви обясня, че е фул от хора и то днеска е петък вечерта, сигурно всички отидат на партия, ние тък му пристигаме. И според мен схемата е да питаме някакви хора, които са тук, кое е най-доброто място за партия, ама с някаква типична унгарска музика. Просто да ходим да се накефим мега мощно на някакво хора. Ето така, приятели, обикаляме безцелно към някакви места, дето и ние не знаем кои са като цяло. Ама да, някакви барове, марове. Така, приятели, ето е входната врата. Влизаме, започваме. Диван, маса, кухня. Топ. Продължаваме. Баня. Топа. Топа. Банята топа някакво остане. Така. Продължаваме сега насам. Тук, това е спалня едно. Супер готино. Диван, шкафче, гардероб, легло. Топ. Леглото върви с Моника. Така, продължаваме нататък. Тук има още една спалня. Ние после ще видим. Сега, влизаме тук. Чакайте, че нашата врата малко. Я чакайте. Така. It's good. Don't touch. Така, това е нашата спалня. Топ.
И тук има още една спа, но тя е топ секретна. В нея не може. Ето, това е. Така, приятели, добро утро. Пием кафе на някакво шално място, нямам представа как се казва. Fresh Corner. И аз пия кафе. За септе. И всички пием кафе, и е много хубаво, и е ефтино, и е топ. Препоръчвам. Каляме сам на там. Днес ще гледаме изключително отиваме на кино. Отиваме да видим Буда, замъка. Обикаляме си, за жалост заваля, а сутринта беше толкова хубаво и слънчево, обаче сега малко заваля. Нищо, това не ни спира като цяло. И така, много е красиво всичко, наистина архитектурата е уникална и като едни тук студенти по архитектура е много забавно и много смешно как снимаме абсолютно всичко. Как разбираш, че са студенти по архитектура, снимат всяка сграда? Решихме да се разходим и видяхме тогава въпросното казино Лас Вегас и решихме просто и така да влезем, защото ми беше много интересно как изглежда. Между другото е много интересно, ако ядете в Будапеща, със сигурност го пробвайте. Просто е интересно вътре, като влезеш, ти правят така една обстойна проверка, трябва да напишеш откъде са ти приходите, някакви такива работи. Дават ти карта и ти дават едно такова картонено като ваучер, нещо такова за една безплатна напитка, като може да си избереш розов джин и още някакви две неща, които аз заобщо не прочетох, защото аз си взех джин. Но да, като цяло готино. И ако идвате до Будапеща, сигурно може да влезете да разгледате. Интересно. Здравейте от ден 2. Ден 2 ли е днеска? Ден 2 ли е днеска? Сигурно. Ден 2. Къде сме ние? Аз вече нямам абсолютно никаква представа къде сме. Аз просто каквото кажат другите. Вече се отказах аз да водя, вече каквото кажат другите, там отивам. Знам, че отиваме към другия замък сега. И сме някъде. Наистина сега не знам точно къде сме. Обаче е много красиво. Вижте, Моника. Каква елегантна дама е. Ето ги другите. Тук се случва нещо. Някои снимат ли какво правят, не знам. Ама да, опа. И опа. Пак бела. Така. Някакво остане. Мисля, че следваща дестинация е този балон. Иначе ето ги тия. Видяха тук шиша-миша и веднага. И какво, ще пушим ли наргиле? Фишен чипс. 5000, кой да 25 лева. И веднага ще ви кажа защо ме губиха. Тяхното метро е много странно. Нямат такива въртички като нашите, където сканираш карта и тогава минаваш. Там просто минаваш ей така. И аз нямам представа. В смисъл, аз за първи път съм там. Нямам никаква представа как трябва да се случат работите, откъде трябва да си взема билет, как да си го взема, къде трябва да го сканирам, къде трябва да го вкарам. Те просто минаваш ей така на произвола, при което на слизане вече от метрото имаше проверка и аз нямах билет и така ме губих. Така, разходихме се малко. Ходихме замъци, малъци глупости. Сега минахме през магазин на бързо. И сега се прибираме до апартамента, се изкъпваме да се оправим и ще ходим на вечеря в някакъв ресторант. Нямам представа кой какъв е, но други са запазили вчера. Са там. Беше отвратително. И след това сме на лодка. На тези круизчета, така да го кажа, на тези пътешествия, които са по Дунав. Като си взехме билети с Unlimited Prosecco, защото има такива за по 25 лева, които са с по една чаша. Ние решихме да си вземем за 50 лева с Unlimited Prosecco и така. Какво? Ползвай ножа. Да. Слави клапшера. Майстор Мари. Така, приятели, ние чакаме на опашка за тази въпросна лодка. Тя Хелена е Ховърд на Започваме топ, дават welcome drink на входа и сега се качваме нагоре. Между другото е много красиво, много яко изглежда вътре самото корабче. В смисъл, вижте за какво става въпрос. Мега е яко. Ние ще се качим най-горе, защото според мен на открито ще се вижда някой. Вече ако ни стане студено, нали, да си слезем надолу. Но
Мега яко. Как му да подгреем? Много яко, много красивичко. Постоянно минава един Знам, че съм красив. гарсон, Гарсон. който ти налива. Човека е много мил между другото. Значи мога само да ви кажа, че това беше може би най-красивото ми пътешествие някога. Беше уникално красиво и наистина много си заслужава. Значи на лодчетата беше много готиничко, постоянно ти сипаха просеко, може да слезеш долу и да си сипеш безплатно ягодово просеко, имаш лимонада, всякакви такива работи, много готин, много красиво беше. Естествено, ние състоянно сме някакви магнити за немци, абсолютно всеки път, където и да отидем без значение. Винаги се запознаваме с някакви шано немци и ей тука, то вече сме далеч от тях, ама те са зверски голяма група немци и аз реших, че ще се предавам естествено малко с тях и с моите велики знания по немски ги заговорих. Разбрахме за някакъв път да пием, да решим това с това, естествено. Но да, се запознахме с тях, обясниха ни защо празнуват, защо са тук, да визират някакви работи, криптобили, такива глупости, както и да е, лонг стори. И да, цяло да кажем, че някакъв Убих една германка. Его е. Това е. Той не мисля, че ги уби от всякъде. Но като цяло си казвам, ние състоянно сме някакъв магнит за немци, те ни преследват навсякъде. Сега виж, това може би знак, че трябва да се изместим в Германия. Там не стъпам. Не, мисля, че това вече е знак. И така, приятели, сега ще видим какво ще правим, защото ние тази вечер в... То сутринта летим в 7 часа сутринта, но все пак трябва да сме някак към 5 на летището и няма да спим, няма да правим нищо, сега ще видим какво ще правим. И те така... Ох, както това хубаво нещо. И това си има край. Събирам багажа тъкмо. И след малко са е 2:40. И след малко трябва да тръгваме да си хващаме автобуса към летището. Хич не ми се прибира, много ми е хубаво тук, ама няма как. Прибираме се и така с пълни сили си организираме следващото пътуване. Не знам, защо имам някакви големи трудности с затварянето на сака, при свой час не съм взимала нищо допълнително, което да се чуда как да пъхам вътре. Ама да. Вижте майстор Мане какво я виж от Перник колко са добри, а? И така, приятели, вече сме на път към летището в автобуса. И аз вече заспивам права и нямам търпение да закачим в самолета, да дремна половин-един час. И след това кацам и трябва ходя на маникюр след полета. Страхотно. След малко може да пукна. Помощ. Положението вече като цяло е мега зле. Не знам как да ви обясня, обаче аз не мога повече. Край. Добро утро, скъпи приятели. Той е крив още. Къпа, ние вече кацнахме. Студа е да си пип. Манса. Манса. Това е Манса.